Здравейте от оръжейна работилница Сянка. Днес ще ви представим как да ремонтирате нашата бърза ръкохватка за пистолет Макаров. С цел клипа да стане по-къс, сме спестили някои елементарни операции, като например как да развиете болта отзад на ръкохватката. Мисля, че всеки може да се справи. За целта единствено за монтажа ви е нужна една отверка плоска. Хубаво е главата да е по-широка тук, за да не нараните стандартния болт. Нашата ръкохватка е проектирана да работи с стандартния болт, който е инсталиран на оригиналната ръкохватка на пистолет Макаров. Но не е проблем, ако го изгубите или ако имате някакви проблеми, свържете се с нас, ще ви изпратим такъв, който става без никакъв проблем. Той болта е стандартен, главата му е малко по-различна, размера на главата му е малко по-различна, но не е нищо особено. Първото нещо, което винаги, когато боравим с оръжие, въпреки че този образец е обезопасен, проверяваме да не е заредено оръжието, разбира се. Отстраняваме стандартния пълнител. Проверяваме дали оръжието е празно. Контролно спускаме безопасна посока. Първото нещо, както казах, трябва да развиете стандартния болт тук, който е. Той е с нормална резба, той се развива се наляво. След като го развиете, ръкохватката, знаете, че се издърпва назад бакелитовата и оръжието става в този вид. Нашата бърза ръкохватка се състои от две части, от ръчник и от лост за бързо освобождаване. С цел нагледност тук използваме полимерен модел от ярък цвят, за да може все пак да виждате какво правим. Единствената характерна особеност е този чоп, който влиза в пружината напълнителя и полната пружина. Тя е с една пружина с две действия. При поставяне трябва да е първоначалното положение е така. Горе-долу успоредно на ръба, който е тук фрезован. И започвате леко да въртите. Когато стигнете ето до това положение, най-вероятно ще стане леко трудно. Никога не трябва да хванете да я огъвате, защото тук може да нарушите тази или тази геометрия. Съвсем лекичко се плъзга. Тук натискате предния край. Накрая застава на мястото си лоста за бързо освобождаване. Ако е застанал на мястото си, тук тази част влиза в този улей. Тук, както казахме, тази част от лоста влиза в чопа за освобождаване на напълнителя стандартния и тук най-вероятно ще застане по този начин. Имайте на предвид, че като го погледнете в анфас, горе-долу трябва да е ето така. Тук ляга предната част на лоста, а този влиза леко навътре на нивото на пълнителя. Правим бърза проверка дали всичко е наред. Поставяме празен пълнител и проверяваме. Ако е монтирано всичко нормално, не би трябвало да има никакъв проблем, както виждате с празен пълнител. Само от напора на пружината на пълнителя трябва да излезе пълнителя без проблем. Впоследствие взимаме втората част ръчника. Той се монтира по абсолютно аналогичен начин, както е стандартната ръкохватка на пистолет Макаров. Просто този ръб, който е тук, има един улей, има го и на стандартния пистолет Макаров на ръкохватката. Трябва да дойде това като референция. Леко напред. Трябва да внимавате някъде, ако нещо закача тук и не може с сила. Най-вероятно нещо не поставя лоста като хората. След като го сложите, още не бързайте да слагате болта, проверявате, поглеждате, трябва ето така да застане. Проверявате лоста, като е в предно положение, като го пустите, трябва да се връща без никакво усилие и без никакво триене. С оглед производството на пистолет Макаров от различни серии, има някакъв вариант, вашата конкретна бройка може и някъде да се налага нещо да задържа, но не би трябвало, защото пак казвам, допуските, които са вложени в изделието, са доста големи. Тук хубаво я стискате и отново проверявате за функционалност. Слагате празен пълнител, пак по същия начин.
Както виждате, дори хоризонтално поставим пистолет с празен пълнител, когато пружината опрява горе в шемата на блока. Вече може да се насладите на малко по-ергономична и по-бърза смяна на пълнител. Впоследствие поставяте или стандартния бол, или този, който ви е предоставен в комплекта, ако има такъв, и го затягате, при което с това монтажа завършва. Благодарим ви за вниманието и благодарим за доверието, което ни оказахте с закупуването на нашия продукт. До нови срещи!